Взел си сина на Манол. Да. Има неща, с които още не мога да свикна. Не свиквай и да си служиш с името ми. А инак добре си сторил. Това момче ми трябва. Ще го прибереш при себе си и ще го вардиш. Ага! Къде го хванахте? Само дойде ага. Вчера не бях на сватбата, ага. Дойдох при своите. Когато ти видях за първи път при гробището, помислих, че си от плашливите. Сега разбирам, че си от разумните. Дойде да им помогнеш? Да, ага. Колкото мога. Къде ви са кълпаците? Ага, самият Аллах е с тебе. Ако сложи чалмата, всички ще го последват. А ако откаже? Не е възможно. Ти знаеш как да го накараш. Знам. Но ако умре преди да е приел правата вяра? Лошо. Тогава ще стане светец. А християните само това чакат. Някой да стане светец и да тръгнат подире му. Значи не трябва да умира преди да е приел правата вяра. Излизай! Бързо! Искам да пия!
10 дни минаха. Дадох ви дума и я удържах. Имахте време да размислите. Ето ви чалмите. Служете ги и ще получите благословията на Аллаха. Стадата пак ще са ваши и ще си отидете вкъщи. Край на мъките. Ставате господари. Ага. Каквото имаше да казваме, ние вече ти го казахме. Нито един от тая долина няма да даде вярата си. Нито един. Доведи я. Покажи им лицето си. Повтори да чуят и те. Един е Аллах и Мохамед е негов пророк. Кажи, дъще. Кажи, един е Аллах и Мохамед е негов пророк. Един е Аллах и Мохамед е негов пророк. Мислех, че вие ще поведете хората. А то какво излезе? Жена ви поведе. Закри лицето си, да не те мърся с погледите си. Искам да пия. Искам да пия. Първо ще пиете от извора на чистата вяра. Хайде, папас. Почни ти. Покажи им какво трябва да направят. Покажи им. Ти не си ме разбрал, ага. Аз не дойдох да сменявам вярата си, а да умра с тях. Добре. Ти. Не мога, ага. Не можеш. Не мога. А ако другите вземат? Тогава ще видя, ага. Аз да съм последен. Не ли все едно, Георг, дали ще си първи или последен? А, не, ага. Ако съм последен, няма да има кой да ме прокълне. А ти ще приемеш ли правата вяра? Не, ага. Ти? Не, ага. Ти знам, че няма да я приемеш. Хайде, излизай. Ти? Попът ще е първи. Попът ще е първи.